И здравейте хора и добре дошли в първото ми видео. Днес ще играем Murder Mystery 2 и ще правим едно в едно, което означава, че може и като цяло не може тимъри и не може кемпъри. Аз съм шериф, както виждате. Кой е мърдър? Кой е мърдър? Хора, къде са сега? Къде е сега видеото? Ами, ей сега ще покажа. Добре, елате всички на това голямото. Аз съм минал. Аз съм мърдър. Чакайте, че нещо ми бъгна тук, хората знаят. Мони! Майко хора, ще ме извинявате, ама съм много зле. Ще ме извиняват и... Да, Симона е лоу кемпър, това не е честно. Жлени, дръпни се да не те шутна. Та не е там. Заобикаля отзаде! Отзаде! Чакай ма! Господата, чакам да ма шутнеш ли ме, бро? Не. Ами, Брат, точно тебе те стрелям! Добре, както и да е. Нещо хора тук нещо Хора, пистолета ми не... а сега не може да ми забачка. покажете къде е видеото? Добре, хора, да знаете, ще спра видеото на пауза, ако има как и като такова. И като цяло ще си